ще се случи ли електронното гласуване, което ЦИК наскоро изпробва и може ли това да е гаранция срещу купуването на гласове? В студиото е политологът Стойчо Стойчев. Добре дошли, господин Стойчев. Здравейте. И с нова книга. Но след малко за нея ще говорим. Първо за електронното гласуване. Може ли електронния вод, който тази година трябва да въвеждаме вече експериментално по време на изборите, да предотврати купуването на гласове? Може ли да се случи това? Според мен не може да го предотврати, защото купуването на гласове и контролирания вод не са въпрос на технология изборна. А те са цивилизационни проблеми на етапа на развитие на демокрацията, в който ние се намираме в момента. Дори някои експерти смятат, че въвеждането на електронно гласуване би задълбочило проблема, тъй като ще се гласува в неконтролирана среда. И реално никой не е сигурен кой стои зад компютъра, когато се подава гласа. Така че в един момент може да се окаже, че всички ромски махали гласуват електронно. От Република Турция електронно се подават големи бройки гласове, които в някакъв момент могат да изкривят резултатите. Аз не съм нито привърженик, нито противник на електронното гласуване, тъй като за мен е по-важно ние да прескочим този етап, в който правото на глас е стока, с която може да търгуваме. И да преминем към следващия етап от общественото си развитие, в който правото на глас е начин, по който всеки един може да участва в градението на собственото си бъдеще и на това на неговите деца. Но това е трудно, нали знаете, са още приказки. За целта политиците трябва да предложат някакво качество и да предложат доста по-солидна работа, за да им повярваме и да ни активират, така че да излезем на избор. Това е цивилизационен проблем. Той няма да се реши с закон, с някакви мерки или нито ще се случи в рамките на един или два мандата. Откъде този оптимизъм във вас да говорите за цивилизация? Като цели колко? 4 години сте писали вашата книга за купания вод? Да. Може ли да я покажа само? 4 години сте изследвали купуването и продаването на гласове в България. Говорите за цивилизационност по време на изборния процес. Какво установихте по време на работата си? Кои продават най-често гласа си? Така както сме свикнали да казваме. Ромите, хората в неравностойно положение? Хората, които са поставени в социални зависимости. Ромското население за беда е една от тези групи. Една от групи. Живеещи в тежки социални зависимости. Разбира се, работниците в малките населени места, които са зависими от своите работодатели, които в случая са един или двама. Работниците в общинската администрация, отново в малките населени места, които са зависими от кмета, за да изхранват семействата си. Колко хубаво, че го подчертавате това. Тоест, оказва се, че ромите не са основния уязвим, основната уязвима група, която продава гласа. Не бих казал. Ако погледнем от гледна точка на това, доколко по някакви социодемографски характеристики обектите на контрол или обектите на парична оферта да продадат гласа си изпълняват инструкциите, то действително нискообразованите са тези, които в най-голяма степен изпълняват това, което им се казва. Другите си позволяват да или да откажат, или пък да приемат да гласуват за някоя в тъмната стаечка, да направят вода си невалиден, или пък да гласуват за някой друг. Но не е въпрос толкова на етнос, колкото въпрос на образование. И разбира се, зависимост. На социална зависимост. Точно така. Ще видите вътре, книгата е съставена от две части, емпирична е изцяло книгата. Част са интервюта с качествени методи съм работил, друга са количествени. От качествените методи има доста интересни неща. Имате интервюта с представители на ромската махала, да кажем, в Буковлък, които казват, че те не гласуват под натиск, те гласуват така, както им кажат техните хора, които са трима в квартала, защото те са тези, които им помагат, а не държавата. И когато имат вземане даване с държавата, тези хора се явяват посредници. Тоест, държавните институции легитимират местните лидери, създават усещане в жителите на съответните групи, че тези лидери са вездесъщи, всемогъщи, те могат да им решат всички проблеми и могат да им навредят съответно. И затова тези общности се вкарват в още по-дълбоки социални зависимости от лидерите. И изобщо не се замислят, когато дойдат избори, за кого биха те гласували
чисто по съвест, ами винаги чакат някой да им каже за кого трябва да се гласува. За който им каже главатаря. Така. Това по отношение на главатаря, а това позволява на главатаря да продава след това тези гласове, тъй като контролирайки 1500, 2000, 3000 гласа, ще видите също интервюта с политици, на които им се носят директно оферти за 2000 гласа или за 3000 гласа за по-малките общини. И на журналисти им се носят, така, както виждаме. Всеки, който отиде с камера, мога да му предложат. А в някои по-малки населени места директно ви предлагат оферта, за да ви изберат кмета. И не става въпрос дори за гласове, ами за кметската, за кметската власт. Тези брокери на гласове, благодарение на изключителното си влияние, което имат над своите общности, се превръщат в истинска заплаха за развитието, защото те осъзнават своята сила и искат да продължат да се възползват от това си положение, което ги кара да целят задълбочаване на социалната маргинализация. Много често това, когато става въпрос за ромските общности, това са хора и лихвари, които отпускат някакви заеми срещу изключително високи суми, прибират дебитните карти, по които държавата превежда социалните помощи, детски и всякакви такива неща, и реално взимат, отстранят всякаква възможност за съпортива. За ромските общности е ясно. Говорено много и години наред. По-интересни са обаче тази част от българите, които са социално слаби, зависими от своя работодател, такива, които биват притискани да гласуват за определена политическа сила. Нас не е срам да говорим за тях. Аз съм сигурна, че дори и вие познавате хора, които по време на избори си казват, минаваш, стана застъпник, там ще ми дадат 20-30 лева, що пък да не пусне и за тая партия. За тези схеми и за този тип хора, кажете всъщност, каква е тяхната мотивация, освен парична, и как се чувстват, какво споделят те? Ами вижте сега, проблемът е много комплексен. Той трябва да се раздели на няколко сегмента. Ако погледнете директно платените гласове, в България по време на избори има около 12 000 секции. Средно сложете по 7-8 членове на секционни комисии, плюс като сложите застъпниците, отивате към 100 000 души, които са пряко платени от партиите абсолютно легално да участват в изборния процес. Това, разбира се, не означава, че недвусмислено те трябва да гласуват за партията, чието представител са, но то се предполага и повечето хора правят точно това. Като добавите членовете на техните семейства, като добавите едни на всички избори между 200 и 250 хиляди директно купени гласове и членовете на техните семейства, като добавите така наречения корпоративен вот, при който работниците гласуват за определена партия, защото знаят, че когато тази партия е на власт, тяхната фирма ще има поръчки. Да, това е масово. Между другото, а защо казвате 200-250 купени? Защото така излиза през терените изследвания. Имам няколко национално представителни. В тях не влиза корпоративния вод, така ли? В тях тоест влиза кой, само ромския? Влиза директно купения вод, не само ромския, но и тези, които по метода на мултилевел маркетинга са си продали гласовете. Това в областните градове се случва. Но за последно мога да ви дам един пример. Например, в един доста немалък български град, областен град, да кажем средна големина, има една фирма, в която 1000 души персонал работят там и които са абсолютно убедени, че ако ГЕРБ не е на власт, те няма да получат и една поръчка обществена. И затова харесват им, не харесват кандидатите на тая партия, ходят и гласуват за ГЕРБ. Което вероятно може да бъде приложено и за всички останали, които са на власт и които управляват. Разбира се. Дали са те или БСП или... Спомнете си култовите цитати на Ахмед Доган. Между другото, сега е популярно да се говори, че Ахмед Доган, нали, е много добър политик, разбира ги неща. Той действително прави социална диагностика на българската политическа среда, като казва, че депутатите са просто пиянки, които нямат власт. И реално властта се държи от тези, които държат изпълнителната власт, държат разпределителните ресурси на държавата. Дали това ще са министри, шефове на агенции и така нататък, е друг въпрос. И вече от тук е ясно, че тези, които действително държат изпълнителната власт, преразпределят бюджетните средства по отделни сектори, могат да използват влиянието, което имат, за да продължат да бъдат на власт, ако искате. Начинът да продължат да бъдат на власт е да печелят избори.
Какви са обяснението обаче, които подобни хора давате? Какво казват? Аз, за да имам работа, гласувам, защото знам, че фирмата ми ще има поръчки, следователно ще ми плаща и всичко ще е наред. Това ли са единственото обяснение, вие като правите интервюта с тях? Няма други. Нямат идеология, няма... Не, никаква идеология няма. Никаква идеология няма в цялата работа. Става въпрос или за натиск, или някакъв вид автоцензура, че трябва да се гласува за тия хора, просто защото лично ти през работата си се свързан с това. Което свежда политиката не до гласуване за различни алтернативни опции за национално развитие, а до някакъв вид изразяване на чисто персонален, частен, финансов, житейски, битов интерес. И това се случва без проблем, когато трябва да отидеш и да се разходиш до изборната секция, да пуснеш гласа си. Представяме си го сега, ако трябва да седиш пред компютъра вкъщи. Всъщност, кой знае къде стоиш и кой знае дали твоята лична карта е в теб? Разбира се, брокерите на гласове ще съберат там идентификационните инструменти и ще могат да гласуват от името на всички тези хора. Понякога даже и без да им платят. Абсолютно непредубедено, ако трябва да говорим за електронното гласуване, в момента то се прилага на едно място в пълната му красота. И това е Естония. И то е просто модул от една цялостна система за електронно управление. В България искаме да тръгнем от малкото към нещо голямо. Първо нека да се изгради електронното управление, да се види неговата ефективност, да се види доверието на гражданите в него и тогава може да се добави един модул за електронно гласуване, но сега към момента смятам, че е твърде рано. И нещо друго има. Практиката международната показва, че такива системи за електронно или дистанционно гласуване по пощата, каквото там искате, в неконтролирана среда, когато не сте в стаечка, ами от вкъщи гласувате, са успешни само в държави, в които имате високо доверие в изборния процес. Тоест, мнозинството от гражданите, и то наистина голямо мнозинство от гражданите, са убедени в честността на изборите, не оспорват резултатите, не се съмняват в изборни манипулации, машинации. Сега си отговорят на въпроса дали това е така в България. Социолозите ще ви покажат сигурно някакви данни, но ако искате на чисто масово ниво, хората казват... за който и да гласуваме, нали, все същата работа, все едни и същи хора ще ни управляват така нататък. Т.е. те не се доверяват в институцията на изборния процес, за да можем ние оттам нататък да стъпим и да кажем, че има някакви други стъпки, които, да кажем, ще улесняват гражданите, ще улеснят гражданското участие. Хубаво да уточните за Естония, тъй като всички я дават за пример, за това как електронното гласуване там е невероятно, което наистина е много високо ниво и наистина е много... Много приятно да го чуваме, но да кажете в момента какво се случва в естонската държава, след като голяма част от личните им документи всъщност бяха хакнати. Именно заради електронното гласуване. Оказва се, че някакъв ключ позволява да се работи с отделни идентичности. Това няма да компрометира в Естония като цяло системата. Аз съм убеден, че тя ще продължава да действа. Но пък ги накара да си сменят всички лични карти. Разбира се, сменят се технологии, когато има пробив в сигурността. Това е технологичен въпрос. Важното е, че естонското общество и българското общество са различни общества. Ако искате, представете си след освобожденския ентусиазъм в България за това как всеки работи за родината и така нататък. Това нещо има в момента в Естония, защото те са независими за първи път, нали, дългосрочно в своята история. Има устрем, има плам. Нещо, което в България се е загубило. И няма как да разчитате на действително на такъв устрем и план, който просто няма в нашата страна. Така или иначе електронният вот вече е прието. Трябва след колко бяха, кажете ми, три пъти експериментално, след това да бъде... Ще се експериментира с него, вероятно ще се въведе в един момент и обвързващо. Ще видим какъв ще е резултат. Политическите партии, които в момента движат този въпрос, всяка през своята си призма го гледа и повярвайте ми, политическите партии без изключение не гледат на този въпрос от принципна гледна точка, всяка си калкулира за себе си ползите и минусите от електронното гласуване. И за да се стигне до такъв широк консенсус неговото въвеждане, всеки е премислил как това ще му доведе повече гласове. Добре, но когато големи политици, които в момента... независими политици излизат и казват, хайде, давайте, управете го този... Ако искате партиите, които в момента най-много го адвокатстват това нещо, си мислят, че има едни
1,5 милиона гласа в Западна Европа и Северна Америка, които като се гласува електронно, те ще отидат за тях. Ама за кой от всичките тях ще отидат е друг въпрос. И съвсем не си дават сметка, че пък има едни други 600-700 хиляди гласа в Турция. И когато вие дадете право на тези граждани да гласуват безприсъствено, на практика давате в ръцете на господин Ердоган един инструмент да директно вече да участва в вътрешната политика на България, разбира се. И вече като се приложи това нещо и на национално ниво, всички местни феодали, наречени дерибеи, началници, кметове, каквото се сетите там още, получават в ръцете си един инструмент, с който, повярвайте ми, те няма да се поколебаят да използват. И вече са преценили и са измислили по начина, по който това нещо ще стане. Ако статуквото се чувстваше застрашено по някакъв начин от електронното гласуване, то никога нямаше да мине. На експериментално ниво нямаше да бъде въведено. То всичко е изчислено добре, абсолютно, казвате вие. И тези, които си правят сметки, че ще получат някъде много гласове и ще могат да управляват, всъщност грешат. Ми, да. Добре. Защото ще се отвори една кутия на Пандора, от която... Всеки ще почне да вади. Всеки ще почне да вади нещо. Въпросът е какво ще извади и в крайна сметка какво ще се случи. Колкото повече говорим за електронен вод, толкова повече ще продължим да говорим за контролиран и купен вод. Това ли ми казвате? Заключение вървим. Ще покажа книгата ви още веднъж. Ами пак казвам, става въпрос за цивилизационно отношение към държавата. Колкото повече граждани има, толкова по-малко този проблем ще влияе на нашия живот. Проблемът в момента е, че вместо активните граждани, вместо да стоят в България и да се опитват да променят нещата, предпочитат по-лесния вариант да отидат в някаква по-нормална среда, на запад, на север, на юг, в която да живеят и оставят в България наистина все по-голямо мнозинство от хора, които са оплетени в клиентелни мрежи, живеят в социални зависимости, което улеснява много контролиращите вота да продължават да разполагат с публичните ресурси. Как се решава този казус? Не може да говорите, че само... Значи, както е овладяна държавата и така както са разработени системите за контролиране на вота, по същия начин тя може да бъде освободена. И това става чрез активни граждански мрежи. Чрез включването в тези мрежи, убеждаването на все повече хора, които работят в администрацията, работят в централната власт, че може и друго яче. И че не е трудно това нещо да се случи, когато много хора участват. Ако искате, нали, мрежов ни е проблема и той има мрежово решение. Пожелателно беше обаче много. Представи си как като кажеш в администрацията, че не трябва да гласуваш за тези, които искаш, а другите като дойдат, ще те уволнат и те веднага слушат и гласуват. Ами имат